Здравейте, наши, които ме гледате. Искам да направя... а, искам да направя едно съобщение специално за вас, защото за да няма хейт, защото хората, които правят хейт, ме дразнат много. Но от една страна е хубаво, че се абонират за мен. Искам да ви съобща, че за Хелуин ще се разхождам някъде. Ако искат някой от вас, които гледат това видео, може да дойдат с мен и Style Life видео, с Стефи може да дойдем, да се разходим някъде, да искам да моли. Значи повечето от българите в нашата държава празнуват Хелоуин, отколкото Деня на будителите. Тоест, повечето деца от нашата държава празнуват Хелоуин. Да, между другото това е американски празник. Затова. И ако искате, може да дойдете да се разхождаме. Още не знам къде може. Ако искате, може да ходим с спрейове, да рисуваме някъде, нали, в блоковете, смисъл. Да рисуваме някъде. Това. Дали ще по блокове, дали ще по такива неща, няма значение. Но не е препоръчително по блоковете. По принцип. И съм ви много благодарен, ако някой от нас дойдат. Ако някой от вас дойдат, включително ме да би значи да го интересуват такива неща. И май не е от тук. Това. От София, не знам нищо. Все пак, добре, само МГБГ да оставя страна. И да, искам да ви питам дали ще дойдете с нас. И да, това беше всичко като цяло, съобщението. И аз и Стефи ще ви бъда много благодарни. Ако дойдете с нас на това. На Хелуин. Значи повечето от вас, като го гледат, ще кажат, бе, къв ти Хелуин, бе, и Деско. Ще кажат, това е празник на будителите в България и такива неща, ама. Или повечето ще ми се предават, не пука. Аз правя видеа за удоволствие. И да, хора. Това още мен да сте разбрали. И скоро ще има giveaway. И да, хора, това е за. Да, кажа ви, че съм много благодарен. И what the fuck. И да, хора, това беше от мен, да сте разбрали пак. И да, ако ви интересуват къде си свалим играта, ще има в описанието. Ще има в описанието, където може да си свалите от Google Play, тя не е за всички андроиди. Аз съм с
4.4.1. Много скапа на другите въпросове. И това е някакъв. Да, бай.